Ако обичате музиката, със сигурност ще се влюбите в Sonos. Това е музикалната мултирум система, която ви позволява да пускате всяка песен във всяка стая безжично. Под всяка песен имаме предвид абсолютно всяка песен. Sonos ви дава достъп до музикални колекции като iTunes, които съхранявате на вашия компютър, плюс интернет радио и най-популярните музикални услуги. Спалнята, дневната, кухнята. Sonos пуска любимата ви музика, където я пожелаете. Има зонални плеери, които ще посрещнат всички ваши нужди. Започваме с моделът S5. Освен това, има и мощен зонален плеер с вграден усилвател, така че всичко, което трябва да направите, е просто да добавите тон колони и друг, който директно да свържете с вашето домашно кино или стереосистема. А сетъпът на системата не би бил по-лесен. С Sonos имате директен контрол върху това какво точно да пуснете и къде точно да го пуснете. Изберете стая, изберете песен и натиснете play. Вземете мултирум системите на Sonos и добавете тонове музика в живота си. Ще намерите Sonos в шоурума на Киров Хай-Енд.